Здравейте, фенове на YouTube, аз съм Америка и няма да игра с никой. Днеска ще играем сами на PvP бос. И добре. Ето, да знаете, всеки кит се зарежда на 1 минута. Всъщност аз май го казах предишния клип, де. Не знам, майте. Както знаете, аз съм Америка. Ако обичате, абонирайте се за мен и днеска ще играем. За Бога няма никой. Почти никой. Което е адски тъпо и странно. Да. Мир, искам с някой мир. Не бе, да, искам с теб мир. Опа, извинете за клипа. Извинете за това, но просто... Опа, ето, каската се сложи. Оп. И така, извинете ако ми звъннат по скайп, защото трябваше да игра с едни хора. Оп. Готово. Отиваме на PvP, дами и господа. О, каската ми не е сложена. Сега ще играем... О, диамант. Един диамант. Да, сега ще играем PvP срещу този педерас. Или както го е нарекла майка му. Педефилчо с смазаните гащи. Да. Сигурно е той. Това е педефилчо, разберете. Хариба! Гледате ли? Педефилчо е тук и ни уби. Педефилчо. Баш педефил. Добре, ще снимам само PvP за сега. Още не съм качил нито един клип, не знам как. И затова ще питам един приятел да си каже. Събирам и диаманти, за да си направим дъма броня. Опа, извинете, обърках копчето и сега... Аре бе, няма, ще паза да... Не бе! Оставете го! Не, слизай! Ай, гадост! Не бе, Боби бе, много станахме. Да, точно Боби. Да бе, Боби. Престани бе. Аз съм Америка бе. Извинете за тишината, но ни убиха заради един от моите приятели. Всъщност си сме и приятели много добри. Спокойно, от това съм аз. Хайде, Боби. Чудесна идея. Един върху друг. За да аз да не мога да гледам. Да, нали? Мамо! Нищо, на компютъра съм. То навър съм, заради теб ме убиха. Аз нямам клип! Гадост! Дами и господа, се върнах. Съжалявам, че беше това за
Браво, обаче трябваше да пише на един мой приятел, че снимам клип. Стигай! Да, това беше. И това беше най-хубавото нещо. Мой приятел да ме убие. Да, това очаквах с нетърпение. Дами и господа, и това е съвет. Не вярвайте на другите, защото кажеш ли, че снимаш клип, те се обръщат срещу теб. Да, сега те са срещу мен. Много умно постъпват, нали? Не стига, че ги... Бутни ме, бе! Два диаманта, дами и господа! Два диаманта! По-прекрасно нещо не съм виждал! Вече имаме 14 диаманта. Имаме много малко шарпнес. За съжаление ще се наложи да паднем в дупката и да вземем още шарпнес. Но спокойно! Може да нямаме легендарка, но имаме сърце, което ще ни пази. Да. Не трябва никой да ме убия. Ганост! Цепиш ме точно... Мир. Не бе, Мир! Аз му покавам Мира на тоя... Мир. С малко свят. Мир. Идва ли с мен, Боби? Не знам. По-добре да беше дошъл с мен. Чакай, че аз пътувам. Ще взема да ям шаркнес. Да. Обещал съм му шаркнес. И ще му взема шаркнес. За да ям. Давайте! Давайте! Yes! Ще вземем шаркнес. Добре, ще вземем шаркнеси за нашите приятелчета. Нали? Да изземем ли още шаркнеси? Ще изземем то. Добре. И сега идвам. Да. Боби, ама ти не ме беше докоснал нито един път. Ти беше в пайжето. Да, и аз като бях в пайжената и ти нищо не ми правеше. Чакайте, снимам клипа! Клипа си продължава. Дами и господа, вече сме с Девинъп и Крейзи Снейк. Дай ми шарпнес, меча. Боби, дай ми шарпнеса. Хора, снимам! Какво снимаш? Какво трябва да ти по... Не, още го намери, моля ти се. Не бе, искам аз и ти да... Аз искам ние тримата. Дай тук да посъбираме неща. Мисля, че нямаш. Дай малко, аз имам едно, дай малко. Изнете, дами. Хоп. Дами и господа, съжалявам за тези думи, не искам да игра с тях. Те ми провалиха всичко, представате ли си? Не знам колко пъти са ми звънили, ама... Гледате ли, дами и господа? Гледате ли? Дами и господа, открихме, че лъкът ми цепи. Аз се чудя какво ни цепеше всеки път, а то било една машина, където стрели. Бяха нагласили да стрели. Това не е ли тъпо? Ти си без легендарка.
Благодаря.